Здравейте, това е третият ни епизод на Терария. Аз вече съм се подобрил много. Вали сме акулата вече. Вижте този меч. Вижте колко бързо се върти. И този меч в предишния нямах, само един приятелят ми го имаше. И този го няма. Не го нямаше също. Днес ще ви кажа как се прави един най-силния меч. Трябва само една съставка, че да се... Добре. Значи ние имаме тези двата меча. Трябва да ни само един щупен меч, който се казва най-кратко Broken Hair Sword. Сега не знам срещу кой бос ще се бия. Както виждате, моите крила са най-силните. Те са вижте, ето ги. Не знам защо това се продава за 8 год, това е за 2. Не знам защо. Но са най-силните крила. Значи меча ми се, този меч се казва Трояния Excalibur, а това е Twin His Art. Много е силен. Той е 93 мили демидж. А сега е 90. Този епизод ще бъде последният епизод. Много съм задобрял вече. Както виждате, много силен меч, най-силните крила. 248 платинови. Това са най-силните пари. Това е богатство. Ето сега ще си купувам нещо. Примерно. Това не знам какво прави, но го имам. За малко ще спомня пауза. Здравейте. Спрях на пауза за мъничко. Сега се връщаме, дисконектнем. Сега ще ви покажа предишния ми епизод. Аз го изтрих, не съм го поствал. Иначе сега ще ви покажа един Christmas меч. Ето. Аз си го имам от отдавна. Аз стоях с него, да миналия път епизод го направих с него и чак. И пак другия епизод го направих с него. И такива неща. Сега ще ви го покажа. Сам да зареди сървърът. Ето го, къде е мечът? Ето го Christmas мечът. Той е по друго име, но аз го наричам Christmas меч. Това е Айкрот. Сега ще ви покажа. Преди го нямах снайпера, аз го имах, нали ви го показах. Сега ще кажа. Този Айкрот. По-скоро снеже. Абе, прави това. Сега ще ви покажа. Той са ли магийки? Сега ще ви покажа как може да се бием срещу гоблинската армия, защото тя дойде. Те по принцип си идват сами. Сега ще дойдат. Това е... Крилата, това беше също.
Но моите са най-силните, те че не ми трябва. Отивам да го оставя там. А сега ще дойде. Дойде. Това е скипър, който един приятел ме излагачи. То няма смисъл по принцип да се изтягне. Това е много слаби ден. Не, ще ми дойдоха сами. Ето е залапка. Но няма ги да направя с някакви. Имах малко живот. Това ще се заведе. Тази война аз много я мразя. Много е глупава. И... Вижте, че ми щупиха вратата. Сега... Убиха ми човека. Какво да кажа? Това най-гадното бъдете е, че чупат върти. Това е гоблинската армия, както виждате. Тихо, тук, бе! Тихо. Праклет. Ужасен Почти тихо. ги бих. Както виждате, са малко силни, много слаби. И пръствам. Могат да ме убият. Тоест, не мога да ме убият. И силните мечи има да праща силите по-далеч. Има един много силен меч, но силната ви казах, че искам да се правя телебле. Това е един най-силните мечове. Както виждате, аз се пазя хората и умрат. Ево да взема зип. Добре. Един човек съм умря. И така да ми иска. Не иска да така не слаби беше. Просто армия. Некраски тръгна с него. И да тръгне. Това е леко. Тихо бе, мамо. Тихо. Какво тихо, бе? Хлеб правя. Сега ще ви покажа как прави Терраблейд. Това е най-силният меч. Така на телефон да го кажем. Ето го. Това е Терраблейд, най-силният. Тези два меча ги имам. Като е светло ви показва, че имам. Само трябва един Broken Hero Sword. И се прави на такава наковалня. Ето на такава.
Тя е еднаква, защото с зелената, защото правят еднакви неща. Както виждате, това е скитало. Мисля да свършваме. Мисля да свършваме епизода, но това е най-краткият. Винаги последните епизоди са най-кратки. Видяхте как се прави тераблейд. Моите мечове видяха как се казват. И това беше всичко от мен. Може да има и четвърти епизод. Не знам. Чао! Абонирайте се в канала.